Здравейте, скъпи приятели, това е Виктор Life Secret Channel. Отново сме на сцената след известна пауза. Сега в това видео ще ви дам един секрет, който касае може би най-фундаменталното движение на човека. Това е пълния клек. Още веднъж повтарям, най-фундаменталното движение. Ако вие не го владеете съвършенство, не може да се говори за абсолютно никакъв атлетизъм, за някакви бойни спортове, тренировки и така нататък, както и за ефективност в ежедневния ви живот. На ден човек трябва хиляди пъти да се наведе, за да вземе нещо от земята. Ако той не го прави с пълен клек, това нещо след години проблеми в опорно-двигателния апарат са неизбежни. Затова ви давам този секрет в детайли. Проучете го това движение, съвършенствайте го, за да се предпазите от сериозни проблеми в бъдеще. Сега, какво трябва да запомните? Първото нещо, вие трябва да имате изключително силни мускули на стъпалото. Стъпалото е фундамента на човешкото тяло. Фактически, вие трябва да осигурите свод на стъпалото, който при каквито и движение винаги тежестта да е 50% на пръстите, 50% на петата. И този свод никога да не колабира, да няма колапс при каквото да е движение. Сега, за да започнете пълния клек, ще ви покажа в детайли упражнението. Сега първото нещо, което трябва да направите е да отворите силно стъпалата. Пръстите на стъпалата силно трябва да са напрегнати. Съответно, задействат се предните мускули на подбедрицата. Сега има един заден мускул, няма да давам латиница. Той също се напряга и осигурява една ротация на самото стъпало. Виждате как е? Ето го това движение, една ротация на самото стъпало. Това нещо, като го фиксирате, без да не прегате бедрени мускули, стягате хубаво гръбначния стълб, дигате го нагоре и започвате клек. Сега при самото клякане обръщам внимание. Тибията трябва да направи ротация. Виждате ми движението как е. Тя трябва да направи ротация, пускате надолу до средата някъде и от това положение не губите свода, започвате да пускате тялото с двуглавите бедрени мускули. С двуглавите колената не отиват напред, до-долу. Хубаво изправен, така до-долу. И наблюдавате свода. Свода при никакъв случай не трябва да колабира. Пускате до-долу. Изправенето е бавното. Хоп, до това положение и надолу. Още веднъж показвам. Напрягате мускулите, разтваряте максимално пръстите на краката. Дигате за задния мускул свода, задния беден мускул. Започвате настрани, като се получава ротация в тибията. Ето го това нещо, ротацията. Малко да видите, се изместа малко. Ето е ротацията. Стигате до средата на движението и тук почвате да пускате в дупката с двуглавия мускул. Пускате, като не губите гръбнака. Гръбнака стои постоянно изправен. Ето го това нещо. След това дигате и нагоре. Ако вие съвършенствате това движение, аз ви гарантирам, че ще имате великолепно здраве, великолепен гръбнак и великолепни колена. Затова бъдете здрави, тренирайте, до нови срещи!